with all the stakeholders, meaning European Parliament, meaning European Council, meaning European Commission, so that we can eventually, not put to bed, but put to reality this digital euro. The deadline for us is going to be October of 2025. Защо изведнъж Европейската централна банка забърза да въвежда дигиталното евро? Ако ви харесва моето съдържание, последвайте ме и чукнете един лайк. По този начин ще помогнете на алгоритъма да достигне съдържанието ми до повече хора, които се интересуват от темата. Благодаря ви! Темата е много обширна, затова ще я разделя на части. Европейската централна банка или ЕЦБ призовава за ускорено въвеждане на дигиталното евро и желае да стартира до октомври 2025 година. Дигиталното евро е потенциалната дигитална валута на ЕЦБ, която ще бъде електронният еквивалент на еврото. Това е валута, директно издадена от ЕЦБ, достъпна за граждани и бизнеси за разплащания. Подобно на кеш, банкноти и монети, но в цифров формат. ЕЦБ ще поддържа основният регистър на транзакциите, докато частните банки и операторите на кредитни карти срещу допълнителни такси ще са посредници между ЕЦБ и потребителите. Например, чрез предоставяне на цифрови портфели под формата на мобилни приложения. Дигиталното евро ще е средство за разплащане, а не инструмент за